Какво трябваше да правя с този слон, бе, бате? О, мага! Майко, това малко ененце как ме изплаши. What the fuck? О, леле. Не, това ще ли ме стресна зверски? Аз само си погледнах ръката и се едно. Това е така е сутрин като Тония и ядосана, братче. Те трябва да ходя сега да бягам ли просто? Какво трябва да правя? Какво трябва да правя? Просто трябва да бягам, I guess. Не знам. Не знам какво трябва да правя дори. What the fuck? Газ! Аз нищо не виждам. Ах, майко мила, с пистолета! Ау, вярно ще ги стрелям тези машини. Стреляй го с ръката, сега ще им пръсна кочината. Йоан с 2 месеца! Не знам как стана, седях си цък и ми излиза съобщение, че получавам безплатна мерса честитка. Йоан, 2 пирата в чата за теб, а аз фащам пищака. Ела ми бе! Пау! Опа! Пяу! Поставе! Припирай се! CS? Мале как ме плашат тия, братле, дори не мога повярвам. Ела бе! Баре! Лека нощ, тапанар! Сигурно сме... На къде съм? Ела ми бе! What the... Беги бе! Бегите бе! Абе, бате, на къде трябва хора? Майко мила. Добре, на къде реално? Добре, няма ти... Да, окей, да, мамкъл, тотали, сега те бамвам директно. Ти и Попи ще станете гаджета, но тя ще ти издавери с катнап, мамкъл. Добре, на къде трябва хора? Опа. Не, трябва да сме на оръжието. Сменяй. 3. Беу! Не знам на къде трябва да ходя, какво трябва да правя наистина. Сега ще разберем, де. Това не значи, че обаче знам какво трябва да прави, къде трябва да ходя. Да му се навиди боболечките. Добре, аз няма на къде друга ход, освен насам. What? Окей, значи насам съм, I guess. Бам! Човек, на къде? То тук е задърна. Освен, не, тук има такива, тук има мизерници. Бам! Тук нагоре не, аз тук бях вече. Ето. Къде го чувам да се гълвочи малкото лено? Майкъл! Бегите! Мизерници! Не, тук... Ама не, аз откъде знам на къде да ходя? Те тук ме пранкват. Връщам ли се или продължавам? Аз от тук дойдох, май. Тук има врата, която не се отваря. Аз от тук ли дойдох? Не. Не дойдох от тук. Дете сме усты, като разбра, че можеш. Не бе! Патаско не може. От тук дойдох. Глей ги, бе! Глей ги малките букуци, бе! Ела, бе! Дали отзад не ми идват? Те 3 ли са? Аре! Бей от тука, бе! Бръч, бе! Ама то се връща към мене, what? Защо се връщат към мене, бе? What the fuck? Бърч! Аз какво да правя? Може би тук до... Не. What? Бате, те идват към мене. Объркан съм. Бърч! Бърч! Насам съм. Добре. Опа! Давай газ! Да, сейфна ми, това е добре. Можеш да осветяваш пътя с ръката? Да бе, предполагам, ама сега откъде да изляза изобщо? От тука? Аз ги чувам малките глойненца как ходят, братле, с гнусните си малки кръченца. Накъде трябва хода, бе, брат? Бей от тука, бе! Ма то ми скочи! Може ли? Това ли е като това? Това ли имате предвид, че е като Sun and Moon в Security Breach? Но Fly Go ли имаме? Так му се хидратирах. Радвам се, че не си афав, за да може да цъкаме заедно. Така, 398. Аре, вярвам. Да. Ох,
И колко дълго е това, нали? Не е някакво много дълго, нали? Ще ме оставят на мир скоро, нали? Райт? На къде трябва да хода? Не знам. Здрасти, Суитстар. Бей от тука, бе! Не съм насам, мисля. Бей от тука, бе! Опа, тук има нещо. Ама трябва да включвам. Тук трябва да включвам скапани генератори! Могат ли да ми скочат? Гледай как се гълбай! Бате, те идват от никъде. Вчера видях някаква карта, да ще стане забавен експанден текст, не ще ти пише да видиш имаш ли. Добре, окей. Имам теория, тия малки може да са били бебета, които са приемали в сиропиталището и затова да паузят, да си пълзат. Само че шо не мога ги ритам, не мога да разбера. Защото бебетата не се ритат, вярно. Шит. Така е. Като сте прави, прави сте. Прави ли сте? Прави сте. Няма проблем.